Животновъдните стопанства мухите не са просто досаден проблем. Те оказват пряко въздействие върху здравето и комфорта на животните, а като преносители на заболяването застрашават биосигурността на цялото стопанство. Постоянните ухапвания и стресът, който причиняват, водят до по-нисък прием на фураж и по-слабо усвояване на храната. Това намалява прираста на теглото и производството на мляко, като въздейства директно върху влиянието върху производителността и резултатите на фермата. Diptron Masterfly Bite е разработен за ефективен и дълготраен контрол на мухите в животновъдните стопанства. Това е високоефективна инсектицидна примамка с мощно привличащо действие и дълготраен ефект. Започва да веднага, щом мухите навлизат в помещението, привлича ги неустоимо и ги елиминира бързо. Само с едно приложение продуктът запазва ефективността си до 8 месеца. Подходящ е за всички видове животновъдни обекти, ферми за говеда, свине, овце и кози, както и птицеферми за кокошки-носачки. Приложението е лесно и удобно. Смесете 100 грама продукт с 80 мл вода и нанесете сместа с четка върху панели с размер 30 на 30 см, изработени от неабсорбиращ материал, например пластмаса. 100 грама продукт са достатъчни за площ до 100 квадратни метра. Показвате панелите във вътрешни помещения, покрити пространства и централни коридори. Окачете ги на местата, недостъпни за животните. След поставянето на Diptron Masterfly Bite не е необходима поддръжка. Високата ефективност на продукта се дължи на комбинацията от динотефуран и привличащи феромони, които осигуряват малко видими резултати само след час. Само едно приложение е достатъчно, за да осигури контрол на мухите през целия сезон. Видими резултати само след няколко часа. Продължителност на действие до 8 месеца. По-ниски разходи за контрол през сезона. Diptron Masterfly Bite. Ефективното решение срещу мухите, което помага за по-добра производителност и рентабилността на вашето животно стопанство.